There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. Hey! Добро утро! Станах, приготвих си матча. Може да гледате как я приготвям сега. Преди няколко дни ви попитах какви видеа искате да виждате от мен и в отговорите често срещах влог, така че ето ви влог. Освен това исках да ви благодаря за цялата любов, която сте ми дали по последните видеа. Буквално влизам, чета коментарите и някаква топлина обгръща цялото ми тяло. Много съм драматична, както винаги. Наистина, искрено благодаря за времето, което отделяте да харесате всяко видео, да напишете коментар, изобщо да гледате самите видеа. Дори в момента ми е неловко по някакъв начин да благодаря, тъй като не мисля, че мога да приема цялото позитивно отношение към нещата, които правя. Но да, благодаря ви още веднъж. Искрено, колкото и да ми е трудно да го кажа, понеже ми е трудно да го приема. Ако мога да обясня чувството, което изпитвам в момента, би било най-близко до любов. Наистина ви благодаря. За закуска си направих овесени ядки с овесено мляко, солов йогурт, манго, банан, тахан и горски плодове. Отивам на пилатес в студио, в което не съм ходила до момента. Обаче преди да тръгна, ще се сложа лещи. Nice. Сложих си лещите, имам около 30 минути вървене пеша, така че взех си някои неща и отивам. Мислих се, че учувам на спокоен пилатес клас. Оказа се, че съм се запазила час за екстремна тренировка. Това беше една от най-натварващите тренировки, които съм правила. Аз съм правила много. Подскачах малко, а след това отидох да почисти грима си, да се облека и да си тръгна. Но междувременно оставям този клип, за да чуете смеха на жената. Добавена съм в една група с други хора, които са опер и видях, че днес има италиански маркет в другия край на Париж и реших, че след седмица без никакви социални контакти и много стояне вкъщи е време да изляза от комфортната ми зона, да отида да се запозная с нови хора и да спра да прекарвам цялото ми време в няколкото квадратни метра, които имам тук. Сега 2:30 след обед успях да се почина, разучавах тема за друго мое видео, което подготвям в момента и е време да излязам. We find ourselves starting from scratch, brick by brick. No path carved out for us now. The brush is thick. Почти стигнах, но съм в някаква много странна част на Париж. Не съм била тук. В края на кръгчето съм. Така че с 3 часа закъснение отивам.
Отивам за прахосмогачка. Време е за кафе. Отскоро правя кафето си във френска преса, като използвам 2-3 лъжички, които разтварям в кореща вода. Оставям кафето да престои 4 минути и после внимателно натискам пресата. Държа само да отбележа, че не съм си купувала нещата, които виждате, получих ги като PR пратка. Определено ми харесват, но в същото време са и доста извън бюджета ми, така че реших, че е редно да ви го споделя. A few moments later. Добавям овесно мляко и пия. Hey, that's pretty good. Не съм виждала слънчева светлина от 2 седмици. Знаете ли какво? Събуждам се без слънце, лягам си без слънце, очевидно. До вчера, ако трябва да съм откровена, изобщо не исках да се социализирам, понеже отвикнах да имам социални контакти, но... Отидох на мястото с леко закъснение. С 3 часа закъснение отивам. И имаше доста хора, които вече се познаваха. Действителност обаче стана много приятно цялото нещо. Ядохме в един италиански ресторант. После отидохме и ядохме сладолет на земята пред Мюзе де Помпиду. И после се прибрах пеша, защото нямах пари в кеш. Единственото ми платежно средство беше телефона, който очевидно беше умрял на този етап. Но си прекарах много, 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 много добре. Това е поредният път, в който се принуждавам да правя неща, които в действителност не ми се прави, че се оказва, че си е струвало цялото напрежение. Днес не работя, понеже е неделя, така че няма да готвя вечерта. 2 hours later. Феврари месец е, аз съм седнала на покрива на 7-ми етаж, което е много умно от моя страна, но още не съм тръгнала, но не е това, което исках да ви кажа. Току-що, докато стоях и гледах навън, просто се замислих, че имам повече, отколкото някога съм искала и не знам какво да правя с цялото това щастие. Буквално не знам какво повече мога да искам в този момент. Може би човек до мен, с когото разподеля точно този момент, но в момента съм сама, така че няма проблем. Споделям го с вас. Наистина съм щастлива и благодарна. Днес съм облечена много странно, но нямам дрехи на този етап. Буквално яките, които имам, тотално не се съчетават с дрехите, които имам. Нямам блузи, имам само летни дрехи, поради някаква причина. Време е да отида до втора употреба и да си купя нещо, което мога да нося. Просто времето е страшно променливо и не знам дали ще ми е студено или топло така. На слънце е много топло, обаче ако задува вятър и няма слънце, става студено. С това ще работим днес. Добре, безобразно закъсняла съм, но готова да изляза. Няколко ми грабна телефона сега и забяга, защото отговорността му. Не знам как готовно ми трябват няколко лъча светлина, за да се почувствам жива и щастлива отново. Но явно толкова съм истина. И много ме срам да говоря пред хора. Не пред хора, просто ме срам да се държа телефона в момента. И да говоря пред камера, но го правя, понеже буквално никой не ме познава, така че се тая и съм задръстване. Има едно място, на което винаги обичам да ходя, като е слънчево, и това са Люксембургските градини. Вече слънцето почти се скрива, но все още го виждам. И да, тук винаги има много хора, които просто стоят и се почиват и много често не правят нищо, четат книга, обядват, говорят с приятел. Наистина ми е едно от любимите места в града. Макар че аз целият град го обожавам, така че просто искам да ви споделя.
find ourselves starting from scratch, brick by brick. No path carved out for us now, the brush is thick. Трехи се издържам да купувам обаче книги. Добре, прибрах се вкъщи, взех се душ, измих се и сега ще седна да ям, да вечерям. Не успях да си взема книгата, тъй като трябваше да платя с монети, а няма. Но мисля, че в момента съм натрупала една ей такава купчина. Не мога да покажа с една ръка. Както и да, имам вече достатъчно книги, които трябва да прочета, т.е. искам да прочета. Затова ще преживея факта, че не съм си взела още една книга. Да, сядам да вечерим, после най-вероятно ще си пусна да гледам нещо и ще се разтегна малко и не знам какво ще правя после. Вечерята ми е тази салата и знам, че изглежда малко тъжно, обаче ще го преживея. Има много неща, които не мога да ям в момента и не съм особено гладна. Така, имаме айсберг, авокадо, чери томати, червен боб, манго и фета, веган фета сирене. Сега ще ви покажа марката. Знам, че сиренето го има и в България, понеже съм си го купувала и там. Разтегнах се, отпуснах си мускулите и сега вече спокойно мога да си легна. Не знам защо изглеждам толкова изморена, но така изглеждам. Опитвам се вечер, като да спивам, да не се гледам в телефона, нито да гледам сериали, защото имам много проблеми с съня и много често не заспивам до 3-4 сутринта. Така че това, което напоследък много ми помага, е да слушам аудиокниги. И книгата, която слушам в момента, е Неистъкът трайл от Джон Стенбек. И я слушам в Storytel. Не е реклама, обожавам Storytel, това ми промени живота. Така че, да, там слушам книгата. И искрено се наслаждавам на всяка дума, написана в тази книга. Може би последните пъти прочетох крайно разочароващи книги и в момента Неистъкът трайл като балсам за душата ми. Последният път, в който се чувствах така, докато чета книга, беше когато четах Отнесени от вихъра. Ако сте останали с мен до края на това видео, благодаря ви още веднъж. Пращам ви много прегръдки и ще се видим в следващото ми видео.